Семенцата, семенцата са цветята на земята, на дърветата децата, да това са семенцата. Семенцата, семенцата са цветята на земята, на дърветата децата, да това са семенцата. Но дали са те послушни, като малките момчета? Имат ли си две ръчички и крачета и нослета? Мръщат ли се на млекото? Сами ли се обличат? Сутрин скачат ли в леглото и обичат ли да тичат? Семенцата, семенцата са цветята на земята, на дърветата децата, да това са семенцата. Но дали са те послушни, като малките момчета? Имат ли си две ръчички и крачета